Продължаваме в студиото с професор Даниел Вълчев. Той е декан на юридическия факултет на Софийския университет, бивш вице-премиер и, разбира се, министър. Професор Вълчев, здравейте и добре дошли при нас. Честит празник да ви поздравя. Днес Софийския университет празнува патронния си празник на Свети Климент Охридски, така че да ви поздравя с този празник. Разбира се, вие ще бъдете част от тържеството, но после ще ни разкажете и за него. Отношение към университета и към висшето образование в България. Нека да започнем обаче с нещо друго, да ви помоля да се взрем в, как се казва, политическата и идеологическа координатна система. Да видим ляво, дясно, горе, долу, либерално, консервативно. Нека да погледнем в тази координатна система. Има повод, разбира се, за това. Днес в София ще има голям, очаква се форум, политически форум, посветен на консервативното. Сега, първо ви питам, какво ще говорите вие на този форум? Лектор ли ще бъдете? И не е ли това нонсенс? Когато в страната действа либерална сглобка, вие ще говорите за друго нещо. Забавихте ли се? Избързахте ли? Забавихте ли? Въобще, що за консервативни сили сега на фона на либералните, които ни управляват? Той смисъла на консерватизма, не, както и на либерализма, ако щете, не е непременно да изкристализира в политическа теория, още по-малко в политически партии. Това, което ми се струва важно да се каже, че света през последните няколко десетилетия, поне западния свят, е по-скоро либерален. Какво ще рече това? Простичко това ще рече, че той е основан около няколко основни идеи. Индивидуализма, това е индивидуалистичен, не колективистичен възглед. На второ място, това е някакъв вид универсализъм, т.е. ако обичат в Аризона хамбургери, що да не ги обичат и в Бангалор, в Индия. И на трето, разбира се, много опростено, и на трето място мелиоризъм. Това е просвещенската вяра, че обществата се усъвършенстват, разбира се, ако ни им пречат свещеници и тирани, и човешкият гений ще направи едно прекрасно общество и ние постоянно живеем все по-добре. Ето, купуваме с 30-инчов телевизор, до година 40-инчов, един ден 60-инчов телевизор. Либерализма е една теория, която в някаква степен е свързана с просвещението, но след Втората световна война тя като Чили се настани като основната логика на конструкциите на западните политически модели. Ние живеем точно в това в момента. Сега, този свят обаче започна леко да ерозира. Универсализма предполага, че ние ще вървим към един еднополюсен свят. Ще има един голям хегемон, дълги години Съединените американски щати, около който се групират здравите сили, нещо стане в Ирак, ние отиваме, оправяме нещата, обясняваме им какво е демокрация на тези хора, които не разбират и така. Света обаче в момента не функционира така. Нещо повече, самата просвещенска вяра в това, че човека с неговия гений, човека с главно Ч, знаете, от революциите човека е с главно Ч, тази вяра, че благодарение на своя гений, на своята безкорисност, той ще опознае света. Света е една стая и ето сега ние с вас ще опознаем тая част, нашите децата, оная част, така и най-накрая тая стая ние ще се опознаем, ще се интернализираме, ще се правим с нея каквото си искам. Също много се разколебава. През последния век се оказва, че света не е познаваем по този начин, по който са си мислили някога хората. Всъщност, днес науката не е някакви установени истини, а по-скоро това са едни подвижни консенсуси между експерти. И ако разрешите само да ви дам един пример, моята баба, например, много обичаше кафе. И аз като дете си спомням, че тя слушаше по телевизор, по радио, четеше вестници и едни казват, кафето е много полезно, не, вика, други, не е чак толкова полезно. И казват, ако го пиеш с такова, ако го пиеш с онакова, на гладно, на сито, по 3 кафета, по 5 кафета. И в крайна сметка, ако днес се запитам, кафето се полезно ли е, от гледна точка на съвременното научно познание, трябва да кажа, какво значи въобще кафето да е полезно? Полезно за какво? Вероятно, той изостря сетивата или по някакъв начин невроните функционират по-добре, но същевременно, примерно, не е добре за сърцето. Тоест, света е по-сложен от това, което просвещенският човек си е представил. Сега, както винаги сте обаятелен, професоре, сега, не знам дали ние изтървахме на аудиторията. Моля ви сега да разясните, нужна ли е тази дихотомия, защо едното е антитеза на другото в днешния? Защо либералното е обратното на Защо консервативните сили се наричат обратното на Давос?
То не е в това, че е обратното, просто то е малко по-различно. Съвременната либерална държава, добре да опростим разговора, в нея има едно противоречие от самото и съществуване и то е много видимо. Демокрация какво означава? Каквато и дефиниция да дадем на демокрация, това означава, че има управление, което ако не се осъществява от мнозинството, поне е в съгласие с мнозинството. Иначе каква е тая демокрация, ако мнозинството не харесва управлението? Нали? Сме съгласни с това. От друга страна, либерализма изисква някакъв защитен периметър, една зона, в която дори държавата, дори мнозинството не би трябвало да ти се намесва. И от тук големия проблем. Още ранните либерални държави има проблем с това, че от една страна ние казваме, да, мнозинството може всичко, то знае повече от единия, от малцинството също, но същевременно ние му нямаме доверие да не би да ни отнеме тая свобода. И от тук цяла поредица от различни механизми, тъй, защото това мнозинство да не се радикализира и по някакъв начин да смачка свободата на индивида. Около това има много дълга история, най-различни техники и механизми. В момента това, което аз смятам да кажа, и това е моята теза, е, че либералните модели всъщност се нуждаят от известен консервативен туининг. Малко трябва да се тунинговат, защото всъщност без това те стават все по-крехки и като нищо, както става въпрос и за сглобката, ще вземат да се счупят. А имат ли общо либералните модели с кенсъл културата? Защо канцелираш това, с което ти не си съгласен? Това е пък още по-дълбок разговор. Моето мнение е, че един от проблемите на съвременните либерални модели е тъкмо технологичните революции, които стават около нас. Всъщност, ние сме различни от децата, които идват след нас. Вероятно, преди това също имало такива разлики, но знам дали са толкова дълбоки. Съвременният човек като че ли свиква да консумира, той някак си е склонен да консумира вещи, оттам идеи и оттам, за съжаление, цели илюзии, цели пакети от илюзии. Всъщност, съвременният човек не иска да остава сам, говоря за малко по-младото от мен поколение, не иска да остава сам, той иска да бъде насочван в своите вкусове, някой да му препоръча нещо, пък да му каже така, само и само той да не взима решение. Този тип хора, не съм сигурен, че са твърде силно пристрастени към въпроса за свободата. Защото ако на теб ти се дава сигурност, защо ти е тази свобода? И от тук големия проблем, че либералните модели са изградени върху идеята за свободата. Но някак си забравят въпроса за отговорността. Моята теза е, че консервативният поглед към съвременния свят би дал възможност да съединим свободата с отговорността. Например, нека се замислим, защо има всеобща декларация за правата на човека? Някъде да сте чули за всеобщи задължения на човека? Човека само права ли има? Не би ли трябва все пак да кажем, че онзи, когато Господ е надарил, примерно с интелект, дал му възможност да има богатство, образование и така нататък, той не е ли по-отговорен пред другите, отколкото онзи, който няма? Ето това е горе-долу погледа на консервативния. Имате ли притеснение, понеже днес наистина, ето това е темата на деня, голям консервативен форум предстои в столицата. Имате ли опасност обаче притеснение той да не бъде пакетиран веднага с Тръмп, с Орбан, с Герт Вилдърс от Нидерландия, който е победителя на парламентарните избори там? Аз не мога да кажа, тъй като аз съм участник по-скоро като лектор и бих казал някакви теоретични неща, които имат и практически измерения. Нямам отношение към политическата част, но ето това е един от проблемите на съвременния свят. Класическия либерализъм би трябвало да изисква да чуем всички мнения. А ние в момента все повече се затваряме в собствената си Фейсбук група или в собствения си приятелски кръг и всичко, което не идва оттам, всичко, което не ни харесва, ние просто го отричаме. Ето, Ваня Григорова беше преди малко при вас. Нали помните как беше кампанията срещу нея? Те не казват, за транспорта не сте права или за кои си заплати или там помощи не сте права. Те казват, ти си човек на Путин и разговора приключи. Този тип приключване на разговори не са добри за нашите общества, независимо дали за тях стоят някакви по-солидни аргументи или не, според мен. Нека сега да добавим и рефлексията на цялата тази голяма тема на координатната система, както започваме в началото на разговора, върху политическия живот в страната. Наскоро, преди 10 дни ми гостува Вежди Рашидов, който каза, че според него ГЕРБ отстъпват от дясно-консервативните си идеи. Тоест, полибералчват се.
Възможно ли една партия, да кажем, като ГЕРБ, да бъде превзета отвътре и да се полибералчи? Например, от лица като Мария Габриел. Сега, аз първо да кажа по-общо нещо. За това къде стоиш в политическия спектър могат да се правят много спекулации. Не знам дали си спомняте този прекрасен пасаж от Мечо Пух, където Мечо Пух гледа от двете си лапи, знаел, че едната е дясна, другата е лява и знаел, че като избереш коя е дясна, то другата е лява. Въпросът е, че никога не може да запомни от коя да започне. Сега, тези различия са до голяма степен условни. Още повече в българския политически живот, където, както виждаме, онези, които твърдят, че са десни, се борят да има пределни цени на парното, а пък онези, които са леви, се борят за по-ниски данъчни ставки. Исторически това е било така. Сега, каква партия е ГЕРБ, един Господ знае. По-скоро, може би, Вежди Рашидов има предвид друго, че те, след като се сдружаваха известно време с, да кажем, политически сили по-скоро в патриотичния спектър, сега се сдружили с една дясно-лява коалиция, каквато е ППДБ, и всъщност не знаят с кого са се сдружили. Но то всичко е така в България. Аз не мисля, че тук има някакви много чисти модели. По-скоро ние трябва да гледаме какво става в света и ние как ще се справим с това, което става в света. Защото моето притеснение, вие дадохте госпожа Габриел като пример, не помня за какво, но така или иначе, големия въпрос е не дали ти си либерал, консерватор, социалист или някакъв еколог или не знам какъв още, а когато отидеш в Брюксел да защитаваш, да подчертая, българския национален интерес. Да, ние сме европейци, но първо сме българи. От векове сме българи. Европейци сме просто поради географското си положение и поради факта, че преди години ние решихме, подчертавам, решихме, това не е природна закономерност, да се присъединим към Европейския съюз. Като почнахме с конкретиката по партии, да ви питам, Асен Василев типичен либерал ли е? Асен Василев по-скоро е типичен ляв икономист, което няма нищо лошо, между другото. Той счита, че държавата ще върви напред, като взимаме заеми и харчим. Има такива възгледи. Тоест, по-скоро ляв либерал. А сега това пък друго ме подсеща. Да ви питам малко със шега. Вие като бяхте вице-премиер и като бяхте активен политик в НДСВ, това не беше ли либерална формация? Така значи вие сте бил либерал, ама тогава бяхте доцент. Да. Значи като си доцент, си либерал. Като станеш професор, ставаш консерватор. Сега да не казваме рано сутрин каква е разликата между доцента и професора, тъй като да не скандализираме някой, не знам да имате червена точка. Имаме червена точка, моля ви се. Трябва ни само още една червена, то не дейте. Да. Сега, семействата в Европейския парламент, откъдето идват европейските политически семейства, също не са толкова еднообразни. Вие вероятно знаете, че в Португалия има две големи партии. Едната е социалистическа, другата е социал-демократическа, но едната е дясна, другата е лява, или поне така се самоопределят. Вероятно знаете също, че либералния АЛДЕ в момента, но така не, че либералният блок в Европейския съюз и в Европейския парламент е събран от доста различни партии. Част от тях с по-ясен профил, част не. От друга страна пък Европейска народна партия, според мен, далеч не се изчерпва с консервативни партии. Напротив, британските консерватори, когато бяха в Европейския парламент, не участваха в това. Така че тези неща са твърде условни. Те понякога са въпрос въпрос по-скоро на прагматизъм. Да помня, че всъщност НДСВ тогава на времето първо кандидатства за Европейска народна партия, но наши тогава приятели от СДС бяха така любезни да наложат вето. Така че въпросът не стои по този начин. А иначе, ако ме питате мен лично, да, аз в по-младите години съм бил либерал, защото ние всички бяхме възпитани в един просвещенски дух. Аз винаги съм, моята докторска дисертация върху теорията за народния суверенитет на Жан-Жак Русо. Аз съм изцяло, как да кажа, либерално попит в младостта си, четях всякакви такива неща,
бях изключително сигурен, че човешкият гений и човешкият дух ще успее да се справи с всички предизвикателства. Сега съм малко по-скептичен, но пък си давам сметка, че Господ си знае работата и обществата по някакъв начин. Да завършим тази политическа картина с Увалка. Аз се опитах на няколко посоки. Да видим сега ДПС. Типична либерална партия. Като казахте АЛДЕ, и аз веднага се сетих за ДПС. И сега какво става в ДПС? Идея нямам какво става в ДПС. Как? Господин Пеевски... По всичко личи, че господин Пеевски ще оглави ДПС. Това е, което виждам да става, иначе нямам знание по този въпрос, за да мога да кажа нещо вътре. Какво се случва. Но така или иначе ДПС е достатъчно добре организирана партия и там, каквото и да става, партията е достатъчно стабилна. Добре, понеже личността, ето сега много хора са смутени, шокирани от трансформацията, катарзиса на господин Пеевски. Ма как така Магнитски, защо стана говорител на правителствените съобщения? Защо той дирижира какво ще реши правителството? Катарзиса е на господин Пеевски или трябва да бъде на онези, които допреди няколко месеца твърдяха, че той няма място в българския парламент, твърдяха, че господин Борисов трябва да е в затвора и така нататък. А сега този, който няма място в българския парламент, е нещо като наставник на правителството, а онзи, който уж трябваше да бъде в затвора, с неговите гласове ще се прави съдебна реформа. Така че не знам за кого трябва да бъде катарзиса. Струва ми се, че за тези, които сега гузно мълчат. И това ли е иронията на живота? Пеевски не мога да кажа в какво е. Какво сега? Какво излиза? Пеевски надигра тези, които бяха на площадите 2013. Не съм сигурен, че тези, които бяха на площадите, проблема им беше точно този. Ние, българите, имаме едно голямо, дълбоко чувство за несправедливост, за това, че в българското общество е много несправедливи неща. Като почнете от Българския футболен съюз, стигне до управлението, разпределението на богатството и така нататък. И в този смисъл не бива да се опростяват тези, според мен, протести. Несправедливостта, за съжаление, ние живеем с нея, ако щете на местните избори, на национални избори, ние периодично показваме някакъв вид негативен, наказващ вод, протестен вод, а не толкова гласуваме за тези, които ни харесват и наистина вярваме, че ще направят нещо. Така че протестите също са нещо малко по-сложно за мен. Но по-скоро говоря за политическите партии. Онези политически партии, които щяха да разграждат модела Борисов-Пеевски. А сега са се сглобили, единия отпред, другия назад на сглобка и въобще работа е много добре. Професор Вълчев, имам последен въпрос към вас. Правото между профанното и сакралното. Лекцията ви днес пред академичната общност по повод патронния празник на Софийския университет. Та къде е правото между профанното и сакралното? С две думи, правото, както е възникнало като някаква особена техника за социален контрол, винаги е претендирало, че не е просто занаят, а е нещо по-висше. И днес ние, юристите, имаме това самочувствие, че имаме някакво познание за неща, които не са съвсем познаваеми за останалите. Това е, доколко основателно, това е отделен въпрос. И всъщност векове наред правото се е считало, че не се измисля от някакъв профанен законодател, който стои в парламента и нещо там си пише законопроекти, а някакси това е отглас от някакъв по-висш ред. Справедливост, Бог, каквото щете. Основно просвещението някакси разумагьосва правото. Той казва, да, няма такова нещо. Ето тези хора тук, избрания народ, които народа е избрал, те ще създадат закона като израз на общата воля. От тук насетне правото изведнъж се връща в профанното. И днес ние правиме някакви опити, не напълно умели според мен, да го сакрализираме, да го направим отново частично омагьосано, за да имаме това самочувствие. Тези опити обикновено минават през идеята за правата на човек. Това е нещо като нерелигиозна сакралност. Ние казваме правата на човек и всъщност се опитваме да ги налагаме така, както е било налагано през, да речем, 15, 16, 17 век християнството. Ние казваме, да, това е абсолютно вярно, вие няма защо да имате аргументи, никой няма право да има аргументи. Ние може да го наложим със сила и ще го представим като мисионерство. Горе-долу това е идеята. Сега, всичко това е много общо, но накрая да кажа нещо малко по-конкретно. Не знам дали съм разказвал тази история, аз разказвам на моите студенти, но тя е важна. Аз бях вече главен асистент в университета и се връщам във Варна да видя моите родители. Моя баща
Бог да го прости, отварям скоба, беше капитан на кораб, така строг и доста прагматичен човек. И говорим си нещо, аз пак подчертавам, вече съм главен асистент. Той в един момент казва: ти, моето момче, нали, преподаваш право, всъщност какво право преподаваш? Имате гражданско, наказателно, административно и така нататък. И аз казвам: как бе, баща ми, аз преподавам общата теория на правото. Това е най-концептуалното нещо, което и той така мълчи известно време. Вика: добре, да ти от нищо конкретно ли не разбираш? Та горе-долу този разговор в някаква степен доказа неговата правота. Не знам какво се получи от този разговор, но аз лично считам, че пред света предстоят големи предизвикателства, наистина, и много е важно България как ще се позиционира в тези предизвикателства. Ние имам чувство, че не си даваме сметка за това, което се случва. Опитваме се, както винаги, да се харесаме на първи, втори, трети, в зависимост от конюнктурата, и това винаги е било пречка за доброто историческо развитие на нашата страна. Можах да ви нарека след този виц, тази история, то не е виц, тази история житейска, която разказахте, че професор по обща теория на живота. Ама имаме си друг професор по обща теория на живота и той се казва Петър Стоянович. И понеже няма търпение, трябва да ви пожелая успешно академично слово. Благодаря ви. Даниел Вълчев в нашото студио. Влиза професора по общата и идеологическа координатна система. Да видим ляво, дясно, горе, долу, либерално, консервативно. Нека да погледнем в тази координатна система. Има повод, разбира се, за това. Днес в София ще има голям, очаква се, форум, политически форум, посветен на консервативното. Сега, първо ви питам, какво ще говорите вие на този форум? Лектор ли ще бъдете? И не е ли това нонсенс, когато в страната действа е проблем, тъй като увеличението между 22 и 24 е 20%. С парите за почистване на София, говорите? Да. Проблемът е обаче как се изразходват те. И дали в студиото с професор Даниел Вълчев. Той е декан на юридическия факултет на Софийския университет, бивш вице-премиер и, разбира се, министър. Професор Вълчев, здравейте и добре дошли при нас. Честит празник да ви поздравя. Благодаря. Днес Софийския университет празнува патронния си празник на Свети Климент Охридски, така че да ви поздравя с този празник. Разбира се, вие ще бъдете част от тържеството, но после ще ни разкажете и за него. Отношение към университета и към висшето образование в България. Нека да започнем обаче с нещо друго, да ви помоля да се взрем в, как се казва, политическата и идеологическа координатна система. Да видим ляво, дясно, горе, долу, либерално, консервативно. Нека да погледнем в тази координатна система. Има повод, разбира се, за това. Днес в София ще има голям, очаква се, форум, политически форум, посветен на консервативното. Сега, първо ви питам, какво ще говорите вие на този форум? Лектор ли ще бъдете? И не е ли това нонсенс, когато в страната действа либерална сглобка, вие ще говорите за друго нещо? Забавихте ли се? Избързахте ли? Забавихте ли? Въобще, що за консервативни сили сега на фона на либералните, които ни управляват? Той смисъла на консерватизма, не, както и на либерализма, ако щете, не е непременно да изкристализира в политическа теория, още по-малко в политически партии. Това, което ми се струва важно да се каже, че света през последните няколко десетилетия, поне западния свят, е по-скоро либерален. Какво ще рече това? Простичко това ще рече, че той е основан около няколко основни идеи. Индивидуализма, това е индивидуалистичен, не колективистичен възглед. На второ място, това е някакъв вид универсализъм, т.е. ако обичат в Аризона хамбургери, що да не ги обичат и в Бангалор, в Индия. И на трето, разбира се, много опростено, и на трето място мелиоризъм. Това е просвещенската вяра, че обществата се усъвършенстват,
разбира се, ако ни им пречат свещеници и тирани, и човешкия гений ще направи едно прекрасно общество и ние постоянно живеем все по-добре. Ето, купуваме с 30-инчов телевизор, до година 40-инчов, един ден 60-инчов телевизор. Либерализма е една теория, която в някаква степен е свързана с просвещението, но след Втората световна война тя като Чили се настани като основната логика на конструкциите на западните политически модели. Ние живеем точно в това в момента. Сега, този свят обаче започна леко да ерозира. Универсализма предполага, че ние ще вървим към един еднополюсен свят. Ще има един голям хегемон, дълги години Съединените американски щати, около който се групират здравите сили, нещо стане в Ирак, ние отиваме, оправяме нещата, обясняваме им какво е демокрация на тези хора, които не разбират и така. Света обаче в момента не функционира така. Нещо повече, самата просвещенска вяра в това, че човека с неговия гений, човека с главно Ч, знаете, от революциите човека е с главно Ч. Тази вяра, че благодарение на своя гений, на своята безкорисност, той ще опознае света. Света е една стая и ето сега ние с вас ще опознаем тая част, нашите деца, оная част, така и най-накрая тая стая ние ще се опознаем, ще се интернализираме, ще се правим с нея каквото си искам. Също много се разколебава. През последния век се оказва, че света не е познаваем по този начин, по който са си мислили някога хората. Всъщност, днес науката не е някакви установени истини, а по-скоро това са едни подвижни консенсуси между експерти. И ако разрешите само да ви дам един пример, моята баба, например, много обичаше кафе. И аз като дете си спомням, че тя слушаше по телевизор, по радио, четеше вестници и едни казват, кафето е много полезно, не, вика, други не е чак толкова полезно. И казват, ако го пиеш с такова, ако го пиеш с онакова, на гладно, на сито, по 3 кафета, по 5 кафета. И в крайна сметка, ако днес се запитам, кафето се полезно ли е, от гледна точка на съвременното научно познание, трябва да кажем, какво значи въобще кафето да е полезно? Полезно за какво? Вероятно, той изостря сетивата или по някакъв начин невроните функционират по-добре, но същевременно, примерно, не е добре за сърцето. Тоест, света е по-сложен от това, което просвещенският човек си е представил. Сега, както винаги сте обаятелен професоре, сега не знам моля ви дали обаче... не изтървах на аудиторията. Моля ви сега да разясните, нужна ли е тази дихотомия, защо едното е антитеза на другото в днешния? Защо либералното е обратното на Защо консервативните сили се наричат обратното на Давос? Ами, то не е в това, че е обратното, просто то е малко по-различно. Съвременната либерална държава, добре да опростим разговора, в нея има едно противоречие от самото и съществуване и то е много видимо. Демокрация какво означава? Каквато и дефиниция да дадем на демокрация, това означава, че има управление, което ако не се осъществява от мнозинството, поне е в съгласие с мнозинството. Иначе каква е тая демокрация, ако мнозинството не харесва управлението? Нали? Сме съгласни с това. От друга страна, либерализма изисква някакъв защитен периметър, една зона, в която дори държавата, дори мнозинството не би трябвало да ти се намесва. И от тук големия проблем. Още ранните либерални държави има проблем с това, че от една страна ние казваме, да, мнозинството може всичко, то знае повече от единия, от малцинството също, но същевременно ние му нямаме доверие да не би да ни отнеме тая свобода. И от тук цяла поредица от различни механизми, тъй, защото това мнозинство да не се радикализира и по някакъв начин да смачка свободата на индивида. Около това има много дълга история, най-различни техники и механизми. В момента това, което аз смятам да кажа, и това е моята теза, е, че либералните модели всъщност се нуждаят от известен консервативен туининг. Малко трябва да се тунинговат, защото всъщност без това те стават все по-крехки и като нищо, както става въпрос и за сглобката, ще вземат да се счупят. А имат ли общо либералните модели с кенсъл културата? Защо канцелираш това, с което ти не си съгласен? Това е пък още по-дълбок разговор. Моето мнение е, че един от проблемите на съвременните либерални модели е тъкмо технологичните революции, които стават около нас. Всъщност, ние сме различни от децата, които идват след нас. Вероятно, преди това също имало такива разлики, но знам дали са толкова дълбоки. Съвременният човек като че ли свиква да консумира, той някак си е склонен да консумира вещи, оттам идеи и оттам, за съжаление, цели илюзии, цели пакети от илюзии. Всъщност,
Съвременен човек не иска да остава сам, говоря за малко по-младото от мен поколение, не иска да остава сам, той иска да бъде насочван в своите вкусове, някой да му препоръча нещо, пък да му каже така, само и само той да не взима решение. Този тип хора не съм сигурен, че са твърде силно пристрастени към въпроса за свободата. Защото ако на теб ти се дава сигурност, защо ти е тази свобода? И от тук големият проблем, че либералните модели са изградени върху идеята за свободата. Но някак си забравят въпроса за отговорността. Моята теза е, че консервативният поглед към съвременния свят би дал възможност да съединим свободата с отговорността. Например, нека се замислим, защо има всеобща декларация за правата на човека? Някъде да сте чули за всеобщи задължения на човека? Човека само права ли има? Не би ли трябва все пак да кажем, че онзи, когато Господ е надарил, примерно с интелект, дал му възможност да има богатство, образование и така нататък, той не е ли по-отговорен пред другите, отколкото онзи, който няма? Ето това е горе-долу погледа на консервативния. Имате ли притеснение, понеже днес наистина, ето това е темата на деня, голям консервативен форум предстои в столицата. Имате ли опасност обаче притеснение той да не бъде пакетиран веднага с Тръмп, с Орбан, с Герт Вилдърс от Нидерландия, който е победителя на парламентарните избори там? Аз не мога да кажа, тъй като аз съм участник по-скоро като лектор и бих казал някакви теоретични неща, които имат и практически измерения. Нямам отношение към политическата част, но ето това е един от проблемите на съвременния свят. Либерализма, класическия либерализъм би трябвало да изисква да чуем всички мнения. А ние в момента все повече се затваряме в собствената си Фейсбук група или в собствения си приятелски кръг и всичко, което не идва оттам, всичко, което не ни харесва, ние просто го отричаме. Ето, Ваня Григорова беше преди малко при вас. Нали помните как беше кампанията срещу нея? Те ни казват, за транспорта не сте права или за кои си заплати или там помощи не сте права. Те казват, ти си човек на Путин и разговора приключи. Този тип приключване на разговори не са добри за нашите общества, независимо дали за тях стоят някакви по-солидни аргументи или не, според мен. Нека сега да добавим и рефлексията на цялата тази голяма тема на координатната система, както започваме в началото на разговора, върху политическия живот в страната. Наскоро, преди 10 дни ми гостува Вежди Рашидов, който каза, че според него ГЕРБ отстъпват от дясно-консервативните си идеи. Тоест, полибералчват се. Възможно ли една партия, да кажем, като ГЕРБ, да бъде превзета отвътре и да се полибералчи? Например, от лица като Мария Габриел. Сега, аз първо да кажа по-общо нещо. За това къде стоиш в политическия спектър могат да се правят много спекулации. Не знам дали си спомняте този прекрасен пасаж от Мечо Пух, където Мечо Пух гледал двете си лапи, знаел, че едната е дясна, другата е лява и знаел, че като избереш коя е дясна, то другата е лява. Въпросът е, че никога не може да запомни от коя да започне. Сега, тези различия са до голяма степен условни. Още повече в българския политически живот, където, както виждаме, онези, които твърдят, че са десни, се борят да има пределни цени на парното, а пък онези, които са леви, се борят за по-ниски данъчни ставки. Исторически това е било така. Сега, каква партия е ГЕРБ, един Господ знае. По-скоро, може би, Вежди Рашидов има предвид друго, че те, след като се сдружаваха известно време с, да кажем, политически сили по-скоро в патриотичния спектър, сега се сдружили с една дясно-лява коалиция, каквато е ППДБ, и всъщност не знаят с кого са се сдружили. Но то всичко е така в България. Аз не мисля, че тук има някакви много чисти модели. По-скоро ние трябва да гледаме какво става в света и ние как ще се справим с това, което става в света. Защото моето притеснение, вие дадохте госпожа Габриел като пример, не помня за какво, но така или иначе, големия въпрос е не дали ти си либерал, консерватор, социалист или някакъв еколог или не знам какъв още, а когато отидеш в Брюксел да защитаваш, да подчертая българския национален интерес. Да, ние сме европейци, но първо сме българи. От векове сме българи. Европейци сме просто поради географското си положение и поради факта, че преди години ние решихме, подчертавам, решихме, това не е природна закономерност, да се присъединим към Европейския съюз.
като почнахме с конкретиката по партии, да ви питам, Асен Василев типичен либерал ли е? Асен Василев по-скоро е типичен ляв икономист, което няма нищо лошо, между другото. Той счита, че държавата ще върви напред, като взимаме заеми и харчим. Има такива възгледи. Тоест, по-скоро ляв либерал. А сега това пък друго ме подсеща. Да ви питам малко с шега. Вие като бяхте вице-премиер и като бяхте активен политик в НДСВ, това не беше ли либерална формация? Така значи е. вие сте бил либерал, ама тогава бяхте доцент. Да. Значи като си доцент, си либерал. Като станеш професор, ставаш консерватор. Сега да не казваме рано сутрин каква е разликата между доцента и професора, тъй като да не скандализираме някой, не знам да имате червена точка. Имаме червена точка, моля ви се. Трябва ни само още една червена, то не дейте. Да. Сега, семействата в Европейския парламент, откъдето идват европейските политически семейства, също не са толкова еднообразни. Вие вероятно знаете, че в Португалия има две големи партии. Едната е социалистическа, другата е социал-демократическа, но едната е дясна, другата е лява, или поне така се самоопределят. Вероятно знаете също, че либералния АЛДЕ в момента, но така не, че либералният блок в Европейския съюз и в Европейския парламент е събран от доста различни партии. Част от тях с по-ясен профил, част не. От друга страна пък Европейска народна партия според мен далеч не се изчерпва с консервативни партии. Напротив, британските консерватори, когато бяха в Европейския парламент, не участваха в това. Така че тези неща са твърде условни. Те понякога са въпрос въпрос по-скоро на прагматизъм. Да помня, че всъщност НДСВ тогава на времето първо кандидатства за Европейска народна партия, но наши тогава приятели от СДС бяха така любезни да наложат вето. Така че въпросът не стои по този начин. А иначе, ако ме питате мен лично, да, аз в по-младите години съм бил либерал, защото ние всички бяхме възпитани в един просвещенски дух. Аз винаги съм, моята докторска дисертация върху теорията за народния суверенитет на Жан-Жак Русо. Аз съм изцяло, как да кажа, либерално попит в младостта си, четях всякакви такива неща, бях изключително сигурен, че човешкият гений и човешкият дух ще успее да се справи с всички предизвикателства. Сега съм малко по-скептичен, но пък си давам сметка, че Господ си знае работата и обществата по някакъв начин. Да завършим тази политическа картина с Увалка. Аз опитах на няколко посоки. Да видим сега ДПС. Типична либерална партия. Като казахте АЛДЕ, и аз веднага се сетих за ДПС. И сега какво става в ДПС? Идея нямам какво става в ДПС. Как? Господин Пеевски... По всичко личи, че господин Пеевски ще оглави ДПС. Това е, което виждам да става, иначе нямам знание по този въпрос, за да мога да кажа нещо вътре. Какво се случва. Но така или иначе ДПС е достатъчно добре организирана партия и там, каквото и да става, партията е достатъчно стабилна. Добре, понеже личността, ето сега много хора са смутени, шокирани от трансформацията, катарзиса на господин Пеевски. Ма как така Магнитски, защо стана говорител на правителствените съобщения? Защо той дирижира какво ще реши правителството? Катарзиса е на господин Пеевски или трябва да бъде на онези, които допреди няколко месеца твърдяха, че той няма място в българския парламент, твърдяха, че господин Борисов трябва да е в затвора и така нататък. А сега този, който няма място в българския парламент, е нещо като наставник на правителството, а онзи, който уж трябваше да бъде в затвора, с неговите гласове ще се прави съдебна реформа. Така че не знам за кого трябва да бъде катарзиса. Струва ми се, че за тези, които сега гузно мълчат. И това ли е иронията на живота? Пеевски не мога надигра... да кажа в какво е. Какво сега? Какво излиза? Пеевски надигра тези, които бяха на площадите 2013. Не съм сигурен, че тези, които бяха на площадите, проблема им беше точно този. Ние, българите, имаме едно голямо, дълбоко чувство за несправедливост, за това, че в българското общество е много несправедливи неща. Като почнете от Българския футболен съюз, стигне до управлението, разпределението на богатството и така нататък. И в този смисъл не бива да се опростяват тези, според мен, протести. Несправедливостта, за съжаление, ние живеем с нея, ако щете на местните избори, на национални избори, ние периодично показваме някакъв вид негативен, наказващ вод,
протестен вод, а не толкова гласуваме за тези, които ни харесват и наистина вярваме, че ще направят нещо. Така че протестите също са нещо малко по-сложно за мен. Но по-скоро говоря за политическите партии. Онези политически партии, които щяха да разграждат модела Борисов-Пеевски. А сега са се сглобили, единия отпред, другия на задна сглобка и въобще работа е много добре. Професор Вълчев, имам последен въпрос към вас. Правото между профанното и сакралното. Лекцията ви днес пред академичната общност по повод патронния празник на Софийския университет. Та къде е правото между профанното и сакралното? С две думи, правото, както е възникнало като някаква особена техника за социален контрол, винаги е претендирало, че не е просто занаят, а е нещо по-висше. И днес ние, юристите, имаме това самочувствие, че имаме някакво познание за неща, които не са съвсем познаваеми за останалите. Това е, доколко основателно, това е отделен въпрос. И всъщност, векове наред, правото се е считало, че не се измисля от някакъв профанен законодател, който стои в парламента и нещо там си пише законопроекти, а някакси това е отглас от някакъв по-висш ред. Справедливост, Бог, каквото щете. Основно просвещението някакси разумагьосва правото. Той казва, да, няма такова нещо. Ето тези хора тук, избрания народ, които народа е избрал, те ще създадат закона като израз на общата воля. От тук насетне правото изведнъж се връща в профанното. И днес ние правиме някакви опити, не напълно умели според мен, да го сакрализираме, да го направим отново частично омагьосано, за да имаме това самочувствие. Тези опити обикновено минават през идеята за правата на човека. Това е нещо като нерелигиозна сакралност. Ние казваме правата на човека и всъщност се опитваме да ги налагаме така, както е било налагано през, да речем, 15, 16, 17 век християнството. Ние казваме, да, това е абсолютно вярно, вие няма защо да имате аргументи, никой няма право да има аргументи. Ние може да го наложим с сила и ще го представим като мисионерство. Горе-долу това е идеята. Сега, то всичко това е много общо, но накрая да кажа нещо малко по-конкретно. Не знам дали съм разказвал тази история, аз се разказвам на моите студенти, но тя е важна. Аз бях вече главен асистент в университета и се връщам във Варна да видя моите родители. Моя баща, Бог да го прости, отварям скоба, беше капитан на кораб, така строг и доста прагматичен човек. И говорим си нещо, аз подчертавам, вече съм главен асистент. Той в един момент казва, ти, моето момче, нали, преподаваш право, всъщност какво право преподаваш? Имате гражданско, наказателно, административно и така нататък. И аз казвам, как бе баща ми, аз преподавам общата теория на правото. Това е най-концептуалното нещо, което и той така мълчи известно време и вика, добре, да ти от нищо конкретно ли не разбираш? Та горе-долу този разговор в някаква степен доказа неговата правота. Не знам какво се получи от този разговор, но аз лично считам, че пред света предстоят големи предизвикателства, наистина, и много е важно България как ще се позиционира в тези предизвикателства. Ние имам чувство, че не си даваме сметка за това, което се случва. Опитваме се, както винаги, да се харесаме на първи, втори, трети, в зависимост от конюнктурата, и това винаги е било пречка за доброто историческо развитие на нашата страна. Можа да ви нарека след този виц, тази история, то не е виц, тази история житейска, която разказахте, че професор по обща теория на живота. Ама имаме си друг професор по обща теория на живота и той се казва Петър Стоянович. И понеже няма търпение, трябва да ви пожелая успешно академично слово. Благодаря ви. Даниел Вълчев в нашото студио. Влиза професора по общата и идеологическа координатна система. Да видим ляво, дясно, горе, долу, либерално, консервативно. Нека да погледнем в тази координатна система. Има повод, разбира се, за това. Днес в София ще има голям, очаква се форум, политически форум, посветен на консервативното. Сега, първо ви питам, какво ще говорите вие на този форум? Лектор ли ще бъдете? И не е ли това нонсенс, когато в страната действа